Здравейте хора, аз съм Стефан, тук съм с моят приятел Дими the Hunter или Enderman и с Big Boss и днес ще правим ревю на Майнкрафт. Ето го Дими. Здравейте. Ето го и Влади. Така, това ревю на Майнкрафт ще се състои от всичко това, което виждате. И да започваме. Ето го енчантнатият меч. Да, ето. Ето ги фигурките на Майнкрафт. И да. купчетата. Да, и купченцата. Там. Ето там може да снимаш тениските. Да, ето ги. Също аз и Влади носим тениска на Майнкрафт. Да, ето. Да. Сега ще ви представим наръчници. Започваме с първи. Да. Това е наръчник за начинаещи. Тези, които наскоро, например, започват да играят Майнкрафт и още не знаят доста неща. Тук не знам точно какво е описано, как някои неща да се правят и такива неща за начинаещи. И да, хубави с тези наръчници. Сега ще го прочета. Ти сам в един загадъчен нов свят, пълен с скрити опасности. Разполагаш се едва няколко минути, за да си намериш храна и подслон. Преди нощта да се спусне и по петите ти да тръгнат страховите чудовища, какво ще правиш? Така, това трябва да го четеме. Да. Книгата е за плюс 9 годишни, цената е 17 лева и 90 стинки. Това е за обновеното издание, иначе не струва толкова. Да. Да, ето за 9+, виждате цената и тук има баркод на Egmont, специално издание, първият наръчник. А да знаете, че ние сме на 11 години. Да. И това е вторият наръчник за работа с червения камък, обновено издание. И тук основното е как да си правиш капани с помощта на червения камък. Всякакви изделия с червен камък. Да. И отзад пише, че е за 9 години. Цената е 17,90 и пише: добре дошъл на електризиращия свят на червения камък. Да, другите неща няма да ги четем. И ето го и третият за воденето на битки. Мой любим наръчник тук е описано за как да победиш някой чудовище. Ние ще ви прочетем две. Ахилесовите им пети или слабите места. Така, ще прочетем за вещицата и Ендърмена. Да, къде се срещат, какво дават, какво тези да правите. неща сега ще ги приближим, за да може вие да си ги видите. И за Ендърмен. Така, за вещица. Направи. Използвай лък и стрели, за да убиеш вещицата, тъй като обсегът на лъка е по-голям от този на разприскащ се отвади. Не прави. Не запалвай вещица с огън или лава, тъй като тя ще изпие отварят на огнената устойчивост. Да, това го знаем. Сега за Ендърмена. Да ви покажем горе. Така. Направи. Тичай към най-близкия басейн с вода или с лава и застани с гръб към стена, за да не позволиш на Ендърмена да се телепортира за теб. Ако Ендърмена понесе ти от вода или лава, ще се върне към неутрално състояние. Така, не прави. Не гледай право към Ендърмена, от кръста нагоре ще го приема като знак за вражда. Да, това е. Сега ще прочетем отзад. Да. В Майнкрафт никога не си сам. Опасността от вражеското нападение те дебне. Непрекъснато и навсякъде ще оцелееш ли? Пак за плюс 9 годишни и цената тук е 17,90. Така, сега да представим и четвъртият наръчник. Да, по строителство. Да, и той пак е обновено издание. Като другите. Да. Тук може да... Тук пише как да си построиш всичко. Ето. Стъпка по стъпка, как да си построите някои неща. И ето той за 9+. Цената е пак 17,90. И също пише: няма нещо, което да не може да се построи в Майнкрафт. Но откъде да започнеш с толкова много възможности? И как да достигнеш творческите висоти на експертите? Така, добре. И неофициалният роман на Майнкрафт, Нашествието на горната земя, по Марк Чевертън. Така, момент. Да, ето го. Ето неофициален роман. Виждате му картината, хубава е. Той не е с илюстрации, ето.
Само че е много интересна книгата. Разказва се за Game Night 999, където използва много читове. И ето тук се делят на глави. И нека прочетем само отзад първият абзац. И Марк Чевъртън, Нашествието на голната земя. Виж света на Майнкрафт през очите на опитен играч. Опознай неговите трикове и проследи приключението, което ще промени съдбата на сървъра. Разказва се за Game Night 999, който играе само с читове. Да видим отзад. Тук колко... Да, има QR код и баркод. Книгата струва 10 лева. Да. Да, това е за нея. Сега ще поставим Последното нещо, което имаме на Майнкрафт. Това е книга за тайните на оцеляването. Сега Дими да Хънтър ще ви разкаже. Значи тази книга е много хубава, има хитринки как да се справиш с чудовища и как да си защитаваш къщата или базата. И ето, най-отзад има ти да си пишеш, примерно как си победил чудовище или там нещо друго. Книгата е за 8+, цената е 9,90. Да, това беше от нас. Момент. Само да ви покажем ключодържателчето. Да. Това е ревю на Майнкрафт. Ще качим на мен Big Boss и на неговият Стефан. Той има много канали. Ще видим в кое да го качиме. И да, момчета, елате на едно място да се събереме. Благодаря, че ни гледахте и... Да, това е, даже може да правим и клипове заедно на Майнкрафт. И да, чао!